Това е спиране. Спиране, остави си мястото, може да го заобиколиш. Аз мисля от тук да го... Да паркира. Седи си нашия спрял в насрещното. Пуши си цигарата. На втора линия, до спрени коли е спрял. Може да спре там, където ние спряхме да го чакаме, може би. Блокирал е трафика. Но не, има парко места отдясно свободни. Той е спрял в насрещното, блокирал е трафика и си пуши цигарата и не реагира. Да му е по-удобно. Колко нарушения приброихме тук, само за това спиране? Паркирането, даже не е спиране, паркирал. Паркиране на втора линия. В насрещното. Блокирайки трафика. А ти така, като му даде някакъв знак, той нещо... Не, аз му направих така. И той? Какво правиш? Въобще не реагира, виж, че дори не се трогна. Здравейте! Ние сме Sigma Driving Academy. Нашият екип от опитни инструктори и модерни автомобили правят вашето обучение безопасно, ефективно и без излишен стрес.